за него. Първа точка – обсъждане за второ гласуване на законопроект за противодействие на корупцията сред лица, вземащи публична длъжност, с номер 52-602-01-3, внесен от Министерския съвет на 30.04.2026 година. Втора точка от дневния ред – обсъждане за второ гласуване на законопроект за изменение и допълнение на Закона за насърчаване на инвестициите, номер 52-654-01-39, внесен от Петър Бойко Витанов и група народни представители на 11 май 2026 година. Някакви възражения, допълнения по точките от дневния ред? Заповядайте. Госпожо председател, уважаеми колеги, предлагаме като трета точка в дневния ред да се вкара точка за изслушване относно факти и обстоятелства, свързани с процедурата по номиниране, представяне и избор на европейски прокурор от Република България, както и с публично изнесените данни за евентуално нерегламентирано влияние върху този процес. Предлагам да бъдат изслушани Теодора Георгиева, европейски прокурор от Република България, Емилия Русинова, прокурор и Висша административна ръководител на Софийска градска прокуратура, Бойко Борисов, министър-председател на Република България към съответния период, Даниил Кирилов, министър на правосъдието към съответния период и Димитър Санчев, постоянен представител на Република България към Европейския съюз към съответния период. Искането сме го входирали в деловодството на Народното събрание на 26.5 изпод номер 52-654-00-16. Получила съм това искане, запозната съм с него, но не виждате какви са точките от дневния ред. Днес е абсолютно невъзможно, даже не знам дали ще успеем да стигнем до втора точка от дневния ред, тъй като имаме нов закон за противодействие на корупция. Достатъчно обширен в това отношение и предизвикващ, разбира се, дебати с оглед постъпилите становища и предложения за това. Дори да го включим като точка от дневния ред, е абсолютно да стигнем до него. Затова ви предлагам този въпрос да поставим за последващото заседание на комисията, но разбира се, давам думата на колегите за предложение. От името на нашата група на Прогресивна България подкрепям предложение, това да стане точка за следващия ред. Достатъчно изгласнява, която действа и обширността на двата законопроекта, които трябва да ни преследваме за второ четене. Така че наистина, колеги, ако нямате против, нека да останем за следващото заседание. Благодаря, други колеги. Да подложим на гласуване предложението на колегата Иванов. Поддържате ли си всъщност предложението? Да, поддържам. Да подложим на гласуване на правилното предложение за добавяне на трета точка от дневния ред. Така както беше формулирано, който е съгласен, може да гласува. За 4, против. Въздържали се? Няма. Предложението не се приема. Преминаваме към, преди да премина към да гласуваме дневния ред в този вид, който е съгласен с дневния ред, така както беше предложен на двете точки, моля да гласуваме. За. 14. Против. Няма. Въздържали се? Няма. Приема се. Колеги, преди да премина към обсъждане на законопроекта по първа точка от дневния ред, да съобщя кои са нашите гости. От Министерството на правосъдието госпожа Ива Кечева, заместник министър, господин Любомир Талев, директор дирекция Съвет по законодателството, госпожа Кристина Лазарова, дали така беше? Да. Държавен експерт в дирекция Съвет по законодателството, и господин Георги Божинов, главен експерт в дирекция Съвет по законодателството. От Върховния административен съд господин Любомир
изпълнява функциите председател на Върховния административен съд. Има ли тук с това господин Левин да искате да благодаря. От Асоциацията на българските административни съдии госпожа Любка Петрова, съдия от Върховния административен съд. Други реплики? Има ли? Заповядайте, генерална е редно документа да е оформен със съответния ред, защото тук ще кажа, че има да се случи или не. Благодаря на генерал Манов. Други изказвания, реплики? Госпожа Малена, заповядайте. Аз няма работа в случай, че отида това предложение по линия първо на члена. Продължаваме проблем с член 7. По член 7 трябва да се оттегли. Ама да остане член 8. Да остане и отиване за място и предложението в член 7, ще бъде гласувано и да остане този председател на държавната власт. Извинявам. Да прегласуваме текста на член 7 и съответно оттегляте предложението по член 8, за да не е поставено на член 8. Член 8 много стара малко на 7. Само казвам. Да, окей, добре. Защото това е председател, ще го оттегляте. Точно веднъж оттеглям предложението за промяна в член 8 алинея 1, така както съм внесла и в тази връзка да прегласуваме член 7. И да прегласуваме член 7. Гласуваме член 7. Колеги, направеното предложение заповядайте. Аз искам да направя едно предложение по член 8 алинея 1. Защото тези последващи нещо предложение по член на комисията по член 7 алинея 1 съгласно с Народното събрание не по-късно от 8 месеца преди изтичането на мандата на комисията. По този начин ще дадем достатъчно време. Мисля, че по този начин ще дадем достатъчно време да се внесат предложенията и в същото време да се спазим срока по член 7 на режима. След предложението на такова и да не прегласуваме съответно член 7. Благодаря. Колеги, реплики? Господин Марчев, заповядайте. Благодаря, уважаема госпожо председател, уважаеми народни представители. Благодаря първо за поканата. С оглед декларираните мотиви в законопроекта и заложената цел да бъде предвиденото състояние на комисията по начин, който да включи Висшия адвокатски съвет, общо събрание на съдиите от редакция от вас, конституиране в цел да се осигури политическа независимост. Очевидно волята е такава, така че Висшия адвокатски съвет ще бъде прият на този начин да се образи с това. Сега използвам повода обаче и дискусията, която се развива по член 7. Алинея 5 обърна внимание, че всъщност това вече прието предложение на второ четене. Заедно с всички други разпоредби, които касаят избора, включително Висшия адвокатски съвет в член 12 алинея 1, в член 10 алинея 1 избора от общо събрание на съдиите от вас от ДДС, влизат в неотражимо противоречие. Няма друго предложение, което тук преодолее. Член 7 алинея 5 редакцията, която предполагам гласувате, предвижда, че избора се произведе на по-късно от 6 месеца, т.е. той трябва да е приключил в този срок. В член 11 алинея 1 законът предвижда, че избора се извършва не по-рано от 6 месеца. Отпада по предложението на колегата Монева добавката и не по-късно от 2 месеца. И се оказва, че хем трябва да е не по-късно, хем трябва да е не по-рано. Логиката на тия две времеви ограничения касаят
виждането явно на законодателя или вносителя на законопроекта, че процесът продължава около 4 месеца. Тук малко по-късно ще взема думата за параграф 3, който категорично въвежда срок, който не може да бъде изпълнен нито от Висшия адвокатски съвет, нито от Общо събрание на съдиите от вас, от ВКС, а вече има становище в този смисъл на съдиите от Върховния касационен съд. Моята молба е, когато по-нататък обсъждате тия текстове, да предвидите правила, които да не заложат от начало конституирането на комисията извън срока и по начин, който поставя незаконосъобразното процедурно. Благодаря. Изказване ли? Реплики? От Върховния адвокатски съд, от Висшия адвокатски съвет, извинявайте, господин Стефан Марчев, председател, и господин Ивайло Костов, адвокат. Благодаря на колегите за присъствието и участието, за становищата, които са представени, както и на всички останали, които дойдоха да присъстват на това заседание. Не съм пропуснала, надявам се, някакво. Да преминем към първа точка от дневния ред, а именно обсъждане на законопроект за противодействие на корупцията сред лица, заемащи публични длъжности. И така, колеги, за доклада относно законопроекта за противодействие на корупцията сред лица, заемащи публични длъжности, номер 52-602-01-3, внесен от Министерския съвет на 30 април 2026 година. Ви е представен, всички разполагате с него, така че ви предлагам да започнем неговото обсъждане. Започвам с заглавието. Заглавието на законопроекта е Закон за противодействие на корупцията сред лица, заемащи публични длъжности. Някакви други предложения по отношение на заглавието има ли? Няма предложение. Предлагам да преминем към гласуването на законопроекта, който е съгласен с така направеното предложение за заглавие на законопроекта. Моля да гласуваме. За. 15. Против? Няма. Въздържали се? Няма. Приема се. Знаете, че законопроектът е изключително обширен. Запознати сте с всички текстове от същия. Затова внасям предложение там, където няма конкретни предложения за изменение на основните текстове от законопроекта, да ги гласуваме на блок. Като на ваше внимание ще представям текстовете и ще дам възможност ще докладвам и ще дам възможност за разисквания, за да имаме, да пестим време и да имаме по същество време за дискусии. Приема ли се предложението ви? Който е съгласен, моля да гласува. За. 12. Против. 13. Против. Няма. Въздържали се. Няма. 15. Ставаме за. Започвам с докладването на текстове. По член 1, по глава първа най-напред, общи положения, предлагам да обсъдим това заглавие на главата. Подкрепяте ли предложението на вносителя за наименование на глава първа? Има ли някакви предложения други? Не виждам такива. В такъв случай, който е съгласен, глава първа да бъде озаглавена общи положения, моля да гласуваме. (15) за, против 16, още един колега се присъедини, 16 за, против няма, въздържали се няма. Предлагам ви анблок да гласуваме член 1, по който няма постъпили предложения допълнителни, по член 2, по член 3, член 4 и член 5. Главата ще включва на дело. От 1 до 5, след това може да гласуваме от тази глава. Разисквания относно тези текстове от член 1 до член 5. Има ли някакви разисквания по темата? Заповядайте, Маркина.
Ако няма, тогава както откривам, така и закривам разискванията и преминаваме към гласуване. Който е съгласен с текста на законопроекта от член 1 до член 5 включително, моля да гласува. За. Против. 1. Въздържал се? Няма. Така, глава 2 е озаглавена Комисия за противодействие на корупцията. Който е съгласен с така направеното предложение за наименование на глава 2, моля да гласува. За. 14 за, против. Въздържали се? 14 за. Така, член 6 също, член 6. Аз имам. Благодаря, госпожо председател. Аз мисля, че най-чистен вариант ще бъде в член 7 да направим промяна и да удължим сроковете в член 8, там където госпожа Нунева е предложил не по-рано да стане от 3 месеца, с година 6 месеца, процедурата да може да продължи по-дълго, но самия избор да го оставим като крайен срок 1 месец преди изтичането им на мандата. Това е логиката на член 7 алинея 5 и да го оставим както е най-изчистено от законодателна гледна точка. Иначе 8 месеца, 1 година може някой да предложи, влизам вече в съвсем други хипотези, така че това най-честно просто алинея 5 на член 7 да е прегласуван и да не приемаме промяната, както е предложена. И ако решат колегите вече да увеличим сроковете за възможна процедура от 6 месеца, от минимум 6 месеца до не по-рано от 6, не по-късно от 2, както е предложено в член 8 и нататък ще разгледам на проекта. Благодаря ви. Колеги, уважаеми гости, аз смятам, че ако остане първоначалната редакция, т.е. с 1 месец, ще изпаднем в ситуация, в която комисията няма да може да бъде изключен, ако има евентуално обжалване. Тоест, знаем колко продължава едно такова обжалване, в този момент ние няма да можем да настигнем. Именно в този смисъл на тази редакция, която няма възлагане, за да може в този да не ви адвокат, да не ви отказва проблем, да смени тази процедура и съответно комисията да бъде пълноценна. Благодаря. За Народно събрание, това не ви? То няма какво ще взема дума. Няма как да взема дума. Лично обяснение. Уважаема госпожо председател, уважаеми народни представители, уважаеми участващи в днешното заседание, като Висшия адвокатски съвет не беше поканен по никакъв повод да изрази още си мнение по законопроекта. И тъй като така или иначе мисля, че вече е късно, с оглед всички изявления, че до другата седмица този закон трябва да бъде прият. Аз искам да задам един въпрос общи наистина да помислите по отношение на цялата конструкция, какво би станало. И законодателят мисля ли за тази хипотеза, ако се окаже, че общо събрание на Върховния касационен съд, на Върховния административен съд и Висшия адвокатски съвет не може да предложи член на комисията. Не защото самият орган не иска, а защото никой от тези, които могат да бъдат участващи в тази комисия, не иска да участва в нея. Колеги, по отношение на поканата за участие в първото заседание, мисля, че вече многократно казахме, дадохме изявления пред медиите, които бяха оповестени, че заварваме един законопроект, внесен от служебното правителство, едни срокове, които трябва да се съобразят тези. Няма промяна в него. Който е съгласен с предложенията направени в член 6, моля да гласува. За. 14 против. Въздържали се? Няма въздържали се. Член 7 има постъпили предложения.
Така, постъпило е предложение от народния представител Петър Метанов и група народни представители. Член 7 се правят следните изменения и допълнения. В алинея 3 накрая се добавя и са на възраст, която позволява да завършат 5-годишния си мандат преди да навършат 65-годишна възраст. Алинея Не е нужно да не е нужда да чета. И алинея 4 също сте запознати с нея. Имате ли ако искате да обсъдим на Елена Нонева и Асен Бабачев предложенията, тъй като касаят също член 7, за да са заедно на изисквания. Така е предложението на Елена Нонева и Асен Бабачев в член 7, алинея 5, да думите 1 месец за месец за 6 месеца. Слушам ви за дискусии по направените предложения. Господин Стоев, заповядайте. Благодаря, господин председател. Аз имам само един въпрос към госпожа Нонева и господин Бабачев относно замяната на 1 месец, 6 месеца, защото директно давам примери с член 8. Въпросът е този срок 6 месеца, така записан за какво е, защото в член 8, ако говорим, че 6-месечен срок е предпозимен за извършване на избора, то тогава ще настъпят колизия с следващите срокове, които са предложения в член 8, например, от 6 месеца до 2 месеца предложението, между 6 месеца и 2 месеца да изтичане да се направи процедурата. Затова ми е въпрос каква е било предложението за 6-месечния срок и ще увеличаваме срока от него. Приемаме въпрос ми точно конкретно каква е била идеята на предложението. Благодаря. Тук нашето предложение за този 6-месечен срок е, за да може процедурите, които ще се провеждат срокове, които ще има за обжалване, така както са предвидени по-нататък в закона, да има достатъчно време, за да може да бъде открита процедурата и да приключи в този 6-месечен срок, а да не е 2-месечен, тъй като считаме, че срока е много малък. Благодаря. Оставям за разискване колегите от Министерството на правосъдието, които очаквам да се включат за това. Предложението на народния представител Петър Метанов и група народни представители по отношение на измененията в член 7 в алинея 3 и в алинея 4 няма да ги чета. По отношение на предложението на народния представител Елена Момчева и Асен Бабачев, считаме, че предложението е целесъобразност. Не възразяваме категорично, като считаме, че по този начин се дава по-дълъг срок за провеждане на избор на член на комисията. Този срок не влияе на изпълнението на националния план. Благодаря. Благодаря, госпожо заместник-министър. Други са коментар, господин Стоев, Да, защото благодаря, госпожо председател, ако мисля, че не ме разбрах къде ми е притеснението. Ние в член 5 казваме, че изборът се произвежда не по-късно от 6 месеца, но предложението е 6 месеца преди изтичане на мандат на тези членове. Ако отворим член 8 и предложението, което сте направили и бъде прието от комисията, тогава ще стане, че предложението за член на комисията се внася да може да се прави не по-рано от 6 месеца и не по-късно от 2 месеца. И двата текста имат колизия, защото в член 7 изборът трябва да е извършен най-късно 6 месеца преди изтичането на мандата, а пък предложенията не могат да бъдат внесени преди тия 6 месеца по член 8. Така че има някаква колизия с срокове, може би трябва да, според мен, разбрахте ми това преди. Не знам как вие вече като носители ще правите това като проблем. Казвам. Да, заповядайте. Благодаря, госпожо председател. По отношение предложението по член 7, точка 1 на народния представител Витанов, където се въвежда ограничение до 65 годишна възраст за завършване на 5 годишния мандат, категорично съм против, поне според мен това е дискриминация по възрастен признак. Доколкото съм запознат, обсъждаме процедура за избор на членове на Комисията за противодействие на корупцията, не за, да кажем, сърдечен хирург, който би могло да се предположи, че на
65 годишна възраст би имал проблем с изпълнението на своите задължения в операционна зала, но доколкото се касае за член на комисията, който се очаква да е придобил един доста добър професионален опит и една подготовка, която да му позволи да взема решенията след това по член 15, алинея 1, точка 9 за обжалване на откази за образуване на досъдебно производство, например, на прокуратурата. Аз считам, че не е редно да ограничаваме и да се свиваме, да стесняваме кръга на кандидатите с подобни възрастови ограничения. Напротив, поне според мен, тъй като се залагат критерии за 5 или съответно по предложение за 8 години юридически стаж за съответните служители, пък да не говорим за членовете на комисията за 10 годишния минимален срок на юридически стаж, аз считам, че тук възрастта не е ограничен и не е порок, напротив би могла да помогне за по-добрата работа на членовете на комисията, така че правя процедурно предложение да има разделно гласуване на точка 1 и на точка 2, защото няма да подкрепя предложението по точка 1. Благодаря ви. Реплика. Моята реплика се изразява до някъде подкрепа на това, което каза господин Петров. Ограниченията за 65 годишната възраст и въобще за всяка възрастова такава дисциплинация може да се прави само на чисто ниво. Това е направено за членовете за магистрати като цяло. Но в закон, акт, според мен е много смело да се прави такава дисциплинация. Благодаря. Други реплики? Искам само да отговоря на въпроса, който постави господин Стоев. Тя е действително в член 8 на деня първа. Тези срокове, които са посочени не по-рано от 3 месеца и не по-късно от 2 месеца, всичко могат да бъдат заменени с срок от 6 месеца. Идеята е да наистина да има едно... Не по-късно от 6 месеца. Не по-късно от 6 месеца. Да. Повече време. Да има повече време за работа на предложение за провеждане на самата процедура, защото няма нужда сега да приемаме гласуване, което Става много форс-мажор. Да, ние сме съгласни. Вижда, което беше оставено. Благодаря, госпожа Романова. По отношение на представителите на Министерството на правосъдието, направите всички коментари. Благодаря, госпожо председател. Уважаема госпожо председател, уважаеми госпожи и господа народни представители, накратко искаме да вземем отношение по повод изказване становище по двете предложения. Първо, по отношение на предложението на народния представител Петър Витанов и група народни представители относно член 7 алинея 3, ние сметаме, че не е дискриминационно предложение, тъй като погледнем логиката на законопроекта, в него е предвидено двама от членовете на комисията не просто да бъдат излъчвани от общите събрания на Върховния касационен съд и Върховния административен съд, ами да бъдат и магистрати, за които, както знаем, е на лице конституционното и съответно законното изискване да бъдат пенсионирани на 65 годишна възраст. И сега, и всъщност ако няма такова изискване, би могло да се стигне до заобикаляне на този конституционен текст, тъй като някой, който е избран в качеството му на магистрат и заради това в комисията да продължи да работи в нея след навършване на възрастта за пенсиониране, а пък сега, ако въведем само за 2 от 3 членове такова изискване, а за другите наведем, това би било неравнопоставено третиране на различните членове на комисията. Те са с еднакви права и задължения. По отношение на предложението от народния представител Елена Монева и Асен Бабачев, както и заместник-министър Гечев каза, ние подкрепяме идеята да се осигури по-дълъг срок за избор на комисията, така че да не се попадат в такива нежелани ситуации, в които комисията е с изтекал мандата, пък нова не е конституирана. Действително, от друга страна, основателно е посочено от народни представителства, че трябва просто този срок, ако се възприеме да се удължи, да се съобрази с сроковете от член 8 или не. Благодаря. В подкрепа на изказването на Министерството на
правосъдието искам да наблегна и на факта, че възрастовата граница е и законодателно решена, като например в Закона за висшето образование, където по отношение на ректорите е предвидена такава възраст. В подкрепа на това, че не е необходимо конституционно да бъде решено. Благодаря, госпожа Звършева. Уважаеми колеги, представители на Министерството на правосъдието, също считам, че не е дискриминационна. Има редица нормативни актове, които също има въведени изисквания за възраст, Министерството на правото, Министерството на вътрешните работи. Логично е, дали колкото по-голям опит има един човек, разбира се, това е в него вкусно, но в крайна сметка, както казвате представителите на Министерството на правосъдието, може да се получи така, да се надхвърли доста пенсионната възраст за колеги, например, които са магистрати. Благодаря. Господин Тъков, разполагате да работа на финансово се изказване. Благодаря ви, госпожо председател. Уважаеми народни представители, предложения, които са внесени от народния представител Петър Витанов във връзка с стажа. По-скоро това голяма позиция на ГЕРБ-СДС, ние ще се въздържим, защото всъщност подкрепяме първоначалния законопроект на Министерския съвет, който беше внесен на първо четене. Всъщност тези замени са по препоръка на Европейския съд, в частност Европейската комисия и от парламентарната група на ГЕРБ искаме да изглеждаме, че всъщност това са важните документи, които касаят. А това, което всъщност на това четене колегите са предложили, по-скоро не го възприемаме, което да звучи, че се въздържим. Благодаря, господин Марков. Други изказвания или реплики по отношение на изказването на господин Марков? Няма. Тогава да гласуваме по-отделно алинеите. Да, предложението е направено от бюджета там. И гласуваме по-отделно. Така, първото предложение в алинея 3 накрая се добавя, че са на възраст, която позволява да завършат 5-годишния си мандат, преди да навършат 65-годишна възраст, така както е направено предложението. Който е съгласен с предложението на алинея 3, може да гласува. За 10, против 3, въздържали се 1. Алинея 3 се приема. Алинея 4 е изречение 2. Конституирането на новия състав на комисията се замества с встъпване в длъжност на съответните нови членове. Тук нямаше някакви дискусии. Който е съгласен с това направените предложения, може да гласува. Алинея 4 за 13 против 1 въздържал се 1. Приема се. Сега преминаваме към предложението, направено от народните представители Елена Нонева и Асен Павачев. Член 7 алинея 5 за думата 1 месец се замества с 6 месеца, който е съгласен, моля да гласува. За 13, против 1, въздържал се 1. Приема се предложението. Така. Сега член 8, член текста по вносител на член 7, заедно с направените редакции, който е съгласен с тях, може да гласува. Много. За. Против. 2. Въздържали се. 1. Благодаря. Приема се. Член 8. Също има направено предложение. Едното предложение от народния представител Елена Нонева и Асен Павачев. В член 8 измененията са в алинея 1 и в алинея 6. Имате думата за изказване.
председател, уважаеми представители на Министерството на правосъдието, на институции, колеги народни представители. Моля вносителите за уточнение по отношение на точката от направеното предложение, тъй като се опасявам, че приемането на редакцията в предложения вид се изпраща служебно на Сметната палата, би довело до някакъв дисонанс при прилагането на закона. Ако искаме да създадем положение, което да се отнася за първия избор на комисията, т.е. който предстои да проведем, по-скоро трябва систематично мястото на този текст да е